Здравейте, хора! Здравейте, хора! Лава Бер покажи. Ето и от нейния канал да видят. Лава Бер покажи. Може ли? Дай ме така. Не, има начин! Величко има начин! Малко искам да видим видеото. Има начин! Хора, имате начин! Аз след малко ще проверим кода. Да видим О, кода. мириш много силно на кокос. Я. О, помърши. О, да. Чакай, първо аз искам да пробвам. Готи. Каква оценка ги даваш? Пуканки! Като пуканки. Добре. На мен харесва. 10 от 10. 10 от 10. Ето как изглежда. Лава Бер покажи. Аз му давам 10 от 10. Ти? 10. Много ми харесва. Това беше всичко за днес. Бай! Аз ще продължа после. Това се казва Величко. Аз се казвам Мани. И ще е от канала на Рябушкова. Чао!